Здравейте, приятели! В този епизод от Орхидея под прожекторите ви представям един фаленопсис с изключително дълго име. Затова няма да се опитвам да го произнасям, просто ще ви покажа етикета. Това е един от любимите ми кросове. Имам още, може би, 3-4, които са в различна комбинация от тези родители. И всеки един от тях ме изненадва с най-различни цветове. Този конкретно, както може да видите, всяко цвече е с абсолютно различна окраска. Растението е при мен от 2 месеца, закупувано от Швертер и това е втори цъфтеж. Пристигна само с едно отворено цвече, което много бързо повяхна, но много бързо започна отново да развива нови пъпчици. Както може да видите, има 2 цветоноса. И с по 2 пъпчици на цветонос, като на един от двата цветоноса имаше още една пъпка, което за съжаление изсъхна малко преди да се отвори. Това, което бях успяла да видя от цвета е, че всъщност щеше цвечето да е изцяло червеникаво. Много съжалявам, че не мога да ви го покажа отворено, щеше да е наистина ефектно. Но дори с тези, които разполагаме сега, може да видите, че всяко цвече е изненада. Стандартно насаждане в кори при мен с дренаж и има типичната форма на листата на тетрасписа, както и тези различно отварящи се цвечета също са наследени от него. Растението е от сравнително компактните, така да го кажа. Не е много голямо, не е мини фал със сигурност. По-скоро тези клюмващи листа, които са много характерни, понякога и с развиващите се цветоноси във всички посоки, може да взема малко повече място. Но смятам, че с тези интересни цветчета компенсира за мястото, което би заел. Има лек пиперлив аромат, сладников пиперлив. По-скоро, ако имате представа как ухаете трасписа, това също е наследило от него. Много ефектни цветчета, много интересни цветове. Цветът всъщност не е червен точно, ами е някаква преливка между розово, керемидено и към краищата си кафяво с жълтичко. Наистина не мога да ви опиша цветовата гама, която покрива, но се надявам с този клип да може да добиете представа поне ориентировачно за какви разцветки става въпрос. Растението е много-много жизнено, поне този индивид, който аз имам. Не съм имала никакъв проблем с кореняването му. Както виждате, има си нови корени. И си се развива чудесно. Не съм имала никакъв проблем с климатизирането му. И съответно ви го препоръчвам, ако и вие като мен сте фенове на фаленопсисите, които цъфтят с различни цветчета, няма да съжалявате, вземете си го. Това е от мен и от този невероятно дълъг крос. До скоро!